Тати кацунка. Толкова. Аз мислех, че е снимка, обаче на клип е било и по-добре. Хайде пак целувки за бебето. Целувка на бебето. Къде се скри дрънкалката, мама? Мейчо. Къде го мушна, майчо, Руменчо? Ку-ку! Не може, мамо, това не е за децата. Дай на тата цунка. Дай цунка на тата. Как даваш? Ями, ями, ями. Де е книжката? Книжката, мама. Животните. Айде да четете за маймунчо. Къде е тати маймунчо? Руменчо маймунчо. Най-хубавите книжки. И вие кучето в колица. А този кошки малко котите. Котите. Хорош. Папагалчета. Папагалчетата спът в тази къщичка. А Зайо? Зайо спива с червика. Виж какви очички има Зайца. На мама, мъжете. Дай сега да видим другата. Дай сега тук да видим. Мяу! Мяу! Коя другата ли искаш? Там за маймунчетата сигурно. Мяу, мяу. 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 И за мама Мецана. А груд, прасенце, груд. Ме. Най-хубавите целувки дава тати. Кой ти цунка, мама? Тати? Да. Хубаво е да те цунка, тати. Да. Хубавико. Ай, на мама. Да. Да. Да започва да буйства пак. Пауза за целувки.